По време на сутрешната литургия, днес, Велики четвъртък, негово високо преосвещенство старозагорският митрополит Киприан извърши за втора поредна година чина по умиване на нозе, като тази година в ритуала участваха шестима свещенослужители и шестима миряни. И почна да мие нозете на учениците. Старозагорският митрополит Киприан отправи посланието си за Възкресение Христово към миряните от епархията. По същото време в двора на храма деца от неделните училища в града боядисваха яйца. Пасха свещена се показа нам днес. Пасха нова и свята. Пасха таинствена и всепочитана. Пасха на Христа Избавителя. Пасха непорочна. Пасха велика. Пасха на верните. Пасха, която ни отваря райските врати. Пасха, която освещава всички верни. Боголюбиви чеда на Старозагорската епархийска църква, Христос Воскресе! С тези тържествени слова днес Святата Православна църква възпява празника на празниците. Тържеството на тържествата, победата над живота над смъртта, деня на Христовото Възкресение. Тези църковни химни изпълват всяко вярващо сърце със свещен трепет. Карат всяка вярваща душа да прилива от духовна радост, пораждат във всеки вярващ ум светли надежди и очаквания за вечния блажен живот в Бога. Да, всевъзлюблени, няма вярващ човек по света, който да не съзнава великото значение и безспорния духовен смисъл на днешния празник, защото именно чрез него се завършва Божията воля, Божията устроителен план за спасение на човека. Честваното днес Христово Възкресение е онова събитие, което дари на човека над мощи над смъртта и отвори вратите за вечния живот. Ето защо, възлюбени, Светата Православна Църква, разбирайки огромното значение на Христовото Възкресение и неговата неоспорима непреходност, поставя този празник в центъра на своя богослужебен живот. Ето защо благочестивият православен български народ, съзнавайки първостепенната важност на този празник, го именува Великден. Ето защо днес целият православен свят ликува, изживявайки неземна радост от Христовото Възкресение. Ако преди две недели, обични наши чеда, Светата Православна Църква, празнувайки благовещение, пееше: днес е начало на нашето спасение, защото чрез благовестието на светия Архангел Гаврил, Бог извести на Богоматер, че тя ще роди въплотилото се Слово и ще положи началото на мировото спасение. То днес ние с основание можем да твърдиме, че това спасително Божие дело завършва успешно чрез самовластното възкресение на Господ Иисус Христос от мъртвите и победата му над смъртта. Ако преди две недели ние само предвкусвахме радостта от спасението, то днес ние сме пълноправни съучастници в тази велика духовна радост. Затова нека редом с пълсалмопевеца да възкликнем, казвайки: този ден и Господ сътворил, да се зарадваме и да се развеселим в него. Ако преди две недели човешкият род стоеше пред дверите на вечния живот и чакаше те да се отворят за него, днес всеки човек, който вярва в триединния Бог и изповядва възкръснали от мъртвите Господ Иисус Христос като свой Спасител, може да влезе през отворените райски врати към вечното блаженство. Затова редом с цялото вселенско православие да тържествуваме, пеейки ден на Възкресение, да се радваме от тържеството на празника и един други го да се пригърнем. На тези, които ни навиждат, да кажем: братя, и всичко да простиме заради Възкресението. Такъв е, братя, днешния ден, светъл, радостен Спасителен. Нека влезем в радостта на църквата, нека дразновено засвидетелстваме пред света своята спасителна вяра. Нека цялото ни същество да чувства и съпреживява онова неземно щастие, породено от съзнанието, че грехът и смъртта нямат вече власт на човека, който искрено вярва в Бога и отдава цялото си упование Нему. Нека пак и пак непрестанно и неуморно, заедно с всички православни християни, пеем: Възкресението Твое, Христе Спасителю наш, ангелите възпяват в небесата. Удостои нас с чисто сърце да те славим на земята. Нека с дразновение да поздравяваме всеки през следващите 40 дни
със всепобедния поздрав, казвайки Христос воскресе. Нека смело и непоколебимо изповядаме нашата вяра във възкръснелия Господ Иисус Христос, отговаряйки на поздравите на нашите братя с думите: «Воистина възкресе Христос, сега и вовеки. Амин.»